Играчките на марката Ламазе, освен че са изключително красиви, те са специално разработени от експерти с цел развитието на малките бебчета. Днес сме се събрали да разгледаме пеликана Филип. Пеликана Филип е направен от различни материи, чрез които бебето може да развива своето усещане и е подходящ от новородено, тъй като нито една от материята не пускат влаканца или някакви мъхчета. Той има закачалка за закрепяне на количката или пък столчето, а може би и на детската чанта за пелени. Когато стиснеш коремчето му, се отваря неговата устичка, в която можем да видим едно безопасно огледалце, с което можем да играем с нашето бебче на играта Цак или пък то да гледа своето личице. Вътре в устичката има една изненада – малка рибка дъвкалка. Бебчето може да я дъвчи или пък да си играе на игра прибирай и извади на рибката, като същевременно тя е закрепена, така че да не може да се изгуби. Също така някои от материите шумкат, така че да може да се развива слуха на бебенцето. Това е нашия пеликан Филип.